Освен ако не сте били в пещера през последните няколко години, най-вероятно сте чули по телевизията, в TikTok или някои от другите социалните мрежи да се говори за едно ново и иновативно лекарство, наречено Оземпик, или някои от другите му форми като Wegovy или Ребелсус. Има го буквално навсякъде, така че е време да поговорим за истината, що се отнася до Оземпик. За тези, които не знаят, Оземпик или семалготид е лекарство, одобрено за работа с пациенти с диабет, което е аналог на хормона GLP-1. Семалготидът помага с контролирането на кръвната захар, като допълнение намаля вероятността от сърдечно-съдови инциденти и спомага свалянето на тегло. Поради този негов допълнителен ефект за сваляне на килограми, много хора започнаха да го използват извън предписанието, само за сваляне на килограми, твърдейки, че са свалили десетки килограми само за няколко седмици. В резултат на цялата тази публичност, която имаше в медиите, търсенето нарасна многократно, в резултат на което започна да има огромен недостиг, който дори в момента излага на риск хора, които наистина се нуждаят от лекарство, защото наистина има хора болни от диабет, които отчаяно се нуждаят от него. Има огромно нарастване на дезинформацията, която трябва да проверим. Първото от тези твърдения е: бий си Оземпик, хапай колкото искаш, ако искаш и най-големите боклуци и пак ще сваляш килограми. Това твърдение е очевидно невярно и хора, които го твърдят, очевидно не знаят как работи семалготидът. Това лекарство всъщност действа като потиска апетита и кара храната да стои повече време в стомаха, поради което се чувствате сити и имате по-малко апетит. Така че то по-скоро контролира апетита, като ви кара да приемате по-малко калории. Следователно да отслабнете. А не мога да изям 5 пици днес, ще си бия един Оземпик и все едно нищо не съм ял. Виждате ли как тук има огромна разлика, защото ако приемате повече храна и едновременно с това лекарството, което забавя изпразването на стомаха ви, това ще ни кара да се почувствате дори още по-зле и да имате повече странични ефекти като гадене, запек, диария и потенциален риск дори от повръщане. Изследванията показват, че тези странични ефекти са чести дори при хора, които не прекаляват с храната. Какво остава за останалите? Вторият проблем е, че създавате предпоставка за много големи дефицити на всички микроелементи. Проблемът при използване на агонисти на GLP-1 за отслабване е, че като разчитате единствено на потискане на апетита, без да променяте диетата си и останете на храни, които са с ниско съдържание на микроелементи, вие ще намалите приема на почти всички микроелементи, ще създаде много хранителни дефицити, което ще понижи здравето ви значително. Статистиката показва, че повечето хора са с няколко различни хранителни дефицита, като степента на дефицит на желязото, витамин D и магнезий е най-често срещана. Така че ако вземете един човек от улицата, той най-вероятно ще има такъв вид дефицит. И представете си, ако такъв човек започне да приема и семалготид, какво ще се случи с него? Естествено, той ще предизвика дори още по-големи дефицити, което по-скоро ще повлияе негативно на здравето му, отколкото да подпомогне. Третият проблем е, че когато използваме Оземпик, ние ще създадем този калориен дефицит, ще свалим килограми, но в повечето случаи хората не обръщат внимание на най-важното, а именно приема на повече протеин, което показва, че средно хора, използвайки Оземпик, падат до 40% от мускулната си маса, което е огромно число. За сравнение, хора в голям дефицит обикновено свалят до 25, като в най-добрия случай, естествено, ние се стремим да не сваляме никаква мускулна маса. Може да си кажете, какво като загубя мускулна маса? Ами има значение, защото мускулната маса е основното нещо, което повишава базовият вид на метаболизъм. И ако в момента сте 100 кг с базов метаболизъм от около 2300-400 калории, сваляйки тези 20, да кажем и 30 кг и изгубвайки 40% от мускулната си маса, вие ще свалите килограми, но тези 2400 калории ще паднат на около 1800, което в крайна сметка няма да доведе до нищо положително. Нито ще изглеждате по-добре, нито ще изразходвате повече енергия и веднъж, спирайки този Оземпик, ще се върнете в изходна позиция, а както обикновено става заради йо-йо ефекта, ще надхвърлите дори тези килограми. Четвъртото нещо, което много често срещам и което е може би най-пагубно, е, че хора, които са с така едно добро телосложение, го използват преди някое важно събитие като сватба, кръщение, да могат бързо да влязат във формата, която искат. Проблемът е, че лекарството не е предназначено за това, защото създавате още по-големи предпоставки за странични ефекти и поставяте под голям риск здравето си. И отново предизвикате този йо-йо ефект, който ще влезете във форма за снимките, които искате, но след това ще ви се върне двойно. Петото нещо, за което се говори така доста често, е, че се получава нещо като Оземпик лице, което е изпиване на лицето и така показване на скулите. На хора, особено които са в 30-те или 40-те си, при бързо сваляне на килограми, може да изпитате този изпъкнал вид. Но това е поради неправилната му употреба и бързо сваляне на килограми. Това е защото при по-големи дефицити слоят на подкожни мазнини около лицето е първото нещо, което започва да се разгражда. Така че при една умерена употреба за хора, които наистина имат нужда от него, това не би трябвало да се случи. В идеалния случай това, което трябва да търсите, е сваляне от 2 до 5 кг на месец, като в никакъв случай не трябва да надвишава 3 или 4 кг на седмица. Това е твърде голям дефицит
и неизбежно ще доведе до това впиване на лицето и много други странични нежелани ефекти. Като моето лично мнение е, че Оземпик и Рибелсус по никакъв случай не трябва да бъде изписано като първо нещо за борбата с свалянето на килограми. И както обичам да казвам, когато приемаме лекарство, добавка или каквото и да било свързано с здравето ни, винаги трябва да го сложим в скалата къде са ползите и къде е рисковете. Ако рисковете са повече от ползите, в никакъв случай не трябва да го използваме. И да, макар хората да свалят 10 до 20% от подкожните си мазнини, което само по себе си е твърде положително за хора, които наистина са с много високо наднормено тегло, диабет, опитали са да се борят с килограми си, не са успели. Да, в този случай, според мен е твърде удачно да се използва, но за хора, които са с едно нормално телосложение и просто искат набързо да влязат във форма, това ще бъде пагубно за тях самите. Защото отново ще има странични ефекти като мъжно-чревни проблеми, гадене, диария, запек. Дори в някои изследвания се видяло, че може да се получи и панкреатит и проблеми с бъбреците. В някои изолирани дори увеличаването на шанса за рак на щитовидната железа при използването на тези лекарства в дългосрочен план. И отново най-големият проблем, който виждам всъщност е, че когато спрете да използвате тези лекарства, а този момент ще дойде, първо защото те са доста скъпи, и второ, защото след като човек постигне целите си, той забравя кое всъщност го е накарал да ги постигне, спира го и неизбежно до няколко месеца, поради това, че няма промяна в навиците си, не знае как правилно да подходи към диетата си, не е включил упражнения, за да запази мускулната маса, която има или е натрупал във времето, той неизбежно ще се върне в изходна позиция. Просто така работи тялото. Така че устойчивата промяна, интелигентно направеният избор относно диетата, един добър изграден тренировъчен план е това, което ни помага да се борим с килограмите. И ако искате да направите тази промяна за себе си, влезте в сайта ми georgimarinov.com, запишете час за разговор с мен и с радост ще ви помогна за да решим тези проблеми.